Здравейте, колеги! Темата, която ще коментираме на редовното ни обучение, е свързана с една от най-трудните и отговорни дейности на хората, които се занимават с управление на човешки ресурси, а именно с създаването на вътрешните нормативни актове. В едно предприятие има десетки и десетки актове, които трябва да бъдат създавани. Трябва да бъде създавана огромна документация, свързана с сключването на трудовото правоотношение, с изпълнението на трудовите договори и друга документация с прекратяването на трудовите договори. Искам да говорим за това как добре да правим щатно разписание, да посочваме грешките, които често допускаме, за да ги избягваме. Ще коментираме задълженията на работодателя да издава документи на работника при прекратяване на трудовия договор, както и отговорността на служителите на работодателя, когато не се издадат такива документи. Цялата тази материя, която можем да наречем нормативната уредба на предприятието, ще бъде предмет на нашите коментари, на нашата дискусия.